I talked the mark by one the bank of the many banks partners in Bulgaria territory, and normal. But why you give me my food, my sausages, my compensation by the one company, by Austria, and it's not normal to kill me from one salary, 105,000 levels. Or by bonus from 100 to 100 maybe. And I don't want to live by here in the Sofia because you're a loser and you lost the games with me, because it's not normal to take everything to make illusion roads by Bulgaria, защото във мързи. And don't call me for my compensation. I must go to France to explain from where this 5 million euros, and you want to stolen something. I take more money by the ЕНБ, Европейската народна банка, защото съм бил дете, и на софиянци няма да дам път на тяхте лигли и лигльовци с останалите, защото няма да получите един лев. Това е. Нямате един лев да получите от мен. Това е. Няма да убия нито един човек, просто сте шизофреници, завиждате, и расизъм има в България, демографски расизъм, където сте започнали да имате нещо общо с мене преди 5 дни, каквото е само преди 5 дни едно и също. Това е било, защото на едно и също място шизофрениците блъскали, според момент, състояние на управлението на моторно превозно средство и изнервената ситуация спрямо София е с много големи, нали, по принцип, натварено движение и пешеходство от всякъде. Използвайте родителите на някои да прилагат едни методи, защото много ме е гнус червото, червото в гърлото. И не да им давате акъл, защото ме гнуси като масочите. Има гнус по принцип. И ня-ня-ня-ня-ня-ня. И какво каза? И просто не можете във мързи да говорите правилен български. И какво е?